Така, направи един възел, една примка отзади. Отзадието е примката. Редах една примка. Закара го отпреди. И почва да навива. Навива малко. Отива и го закарва над примката. И продължава да навива. И сега това нещо отива отдолу под челото и отива после отгоре го мушка, като го кръстосва. И тук на челото станаха две. Се развързва това. Чакай. Развързва възела. Примката развързва. И това нещо не го хваща за края, шала, който виси. Ами... Не го хваща за края, но хваща едното средата, за да ни опакова очите. И отива. И го мушка. Там някъде над ухото го мушка. Та-да!